Здравейте, аз съм Мишо, а това е новия епизод на шоуто новините тази седмица, което не е точно шоу, а видео за нещата от новините, които са ми интересни. Започваме с странното и зловещо изказване на Герхард Шрьодер, бившия министър на Германия, който призвава за сформирането на Обединени европейски щати. Социал-демократът Шрьодер, който управляваше Германия от 1998 до 2005 година, заявила в интервю за списание Шпигел, че лидерите на Европейския съюз грешат, ако очакват еврото само по себе си да бъде движеща сила за общността. Според него настоящата криза показва, че ние не можем да имаме зона на обща валута без обща фискална, икономическа и социална политика. Нужно е да се откажем от националния суверенитет, заяви той. От Европейската комисия би трябвало да направим правителство, което да бъде под надзора на Европейския парламент, а това означава Обединени европейски щати, каза Шрьодер. Той приветства инициативата на германския канцлер Ангела Меркел и френския президент Никола Саркози за придвижване към фискален съюз през 2012. Ако това не ви ядосва поне малко, то или не се интересувате от политика, въпреки че в случая става за независимостта на страната ви, или имате сериозно мозъчно увреждане. Да, едно от двете със сигурност, което ни води и към проучване, свързано с тази новина. По-големи ентусиасти за Съединени европейски щати са французите. Почти половината от анкетираните, 44%, смятат, че моделът на единната държава е най-приемлив. В Германия привържениците на тази идея са доста по-малко, само 35% от всички анкетирани, докато за живеещите в Великобритания за подобно бъдеще се обявяват едва 13%. Категорично против Съединени европейски щати са 64% от британците, 43% от германците и 35% от французите. Не съм голям привърженик на теориите за световна конспирация. Обаче всички филми, които съм гледал за новия световен ред и така нататък, започват именно така. Ще се обединим, за да предотвратим бъдещи кризи и всичко ще е хубаво, сигурно, уютно и ще сме едно голямо семейство. Не! Германия и без това в момента е с прекалено голямо влияние в Европейския съюз, което, смея да кажа, в определени случаи се оказва, че не е много добре. Например, в Гърция. Няма проблеми Гърция. Ето, давам ти заем от няколко милиарда евро. Тип замяна само ще трябва да купиш от мен оръжия на стойност няколко милиарда евро. Както и да е. Единственото, което казвам е, че трябва да се внимава с такива политически изказвания и идеи. Също така, всички сме обречени. Дам и една новина, която е по-скоро свързана с технологиите, но и не съвсем. Обяснявам за хората, които не са следили случая. През месец октомври тази година компанията Apple трябва да пусне на пазара новото поколение iPhone, което най-вероятно ще носи името iPhone 5. Apple имат практиката преди пускането на телефоните да ги тестват в реални условия, т.е. дават по един прототип на свои служители, които ги изпробват в различни райони. Един от въпросните служители обаче забравил телефона си в такива бар и естествено някой си го е намерил и го е прибрал. Тук идва интересната част. Apple наемат частни детективи, които звънят на вратата на 22 годишен гражданин от Сан Франциско и се представят за служители от местното полицейско управление, което между другото е наказуемо с до 1 година затвор. И тъй като по закон гражданинът не е длъжен да пуска никого в дома си, включително и полицаи, без прокурорска заповед, така наречените детективи го заплашват, че ще си има проблеми с емиграционните служби, след което претърсват дома, колата и компютъра на мъжа. След като не откриват никаква следа от телефона, си тръгват и дори оставят телефон за връзка. Според мен и според много други хора, цялата история най-вероятно е скалъпена от пиар отдела на Apple. Може и да не е, но и в двата случая ни показва, що за компания са. Наистина ли толкова ги е страх, че някой ще им види безценния телефон няколко седмици преди официалната дата? Но това беше всичко, което ме вълнуваше от новините днес. Линковете към новините са под видеото. Аз съм Мишо и ще се видим в сряда.